Здравейте, аз съм Ива, а вие сте с предаването Арт, часът за култура в ефира на канал 3. Кино, музика, мода и много изкуство. Това предстои в днешното издание. Останете с нас. Тази събота в предаването Арт предстои да видите. Днес е Световният ден на бежанците. По този повод ви каним на фотоизложбата «Граница на надеждата» на Добринка Шавелов. 25 фотографии разказват 25 истории. За втора година в България се провежда най-колоритното събитие на годината – Фестивалът на цветовете. Проектът «Зона култура» показва как общите усилия на разнородни млади артисти и творчески организации успяха да съживят индустриалните пространства на Софийската Сточна гара. Новият летен сезон е подвластен на нова емоция, изпълнена със свеж заряд, радостни очаквания, желания за флирт и мечти за вълнуващи морски изживявания. Какви са тенденциите в мъжката мода за лятната ваканция след малко в рубриката ни «Мода»? Катрин Вачева, Александра Милтенова, Светлана Василева, Зорница Линдарева и Мариана Маринова са част от дамите, които се обединиха в подкрепа на благотворителната инициатива «Помощ за Иво». В рубриката ни «Кино» – ексклузивни кадри от премиерата на филма «Отвътре навън». Екипът на предаването «Арт» бе единствената българска медия, която присъстваше на събитието. Днес в рубриката ни «Кино» ви пренасяме във Франция, където по време на филмовия фестивал в Кан се състоя премиерата на филма «Отвътре навън», който вече може да гледате и по родните екрани. Екипът на предаването «Арт» бе единствената българска медия, която присъстваше на събитието. Кои са радост, страх, бяс, отврат и тъга? Нека да видим сега. Аз съм радост. Тя е тъга. Това е бяс лют. Това е отврат. Това е страх. Ние сме емоциите на Райли. Ура! Това са спомените на Райли. И не, че се хваля, но повечето са щастливи. Аз исках само да го поддържа. А какво се случи? Тъга. Тя направи нещо на спомена. Всичко наред ли е? Да, ами... Оправи го, Радост. Опитвам се. Радост, стой. Пусни го. Основните спомени. Не. Израстването често е трънлив път и в това отношение Райли не е изключение. Тя е изтръгната от живота си в Средния Запад, когато баща й приема нова работа в Сан-Франциско. Като всички нас, Райли е водена от чувствата си – радост, страх, бяс, отврат и тъга. Чувствата живеят в главнокомандването – контролния център в съзнанието на Райли, откъдето те й дават съвети в ежедневието. Докато Райли и чувствата й се борят да се приспособят към новия живот в Сан-Франциско, в главнокомандването настава смут. Макар че радост, главното и най-важно чувство на Райли се опитва да запази нещата позитивни, емоциите влизат в конфликт как най-добре да се ориентират в новия град, дом и училище. Филмът «Отвътре навън» определено ме промени. Емоциите са нещо инстинктивно. Те са сякаш невидими за нас. Просто се случват. Независимо къде си израснал по света, всички сме хора. Тези чувства са универсални за всички нас. Сигурен съм, че много хора ще се препознаят. Парадът на блясъка и ексцентричността в туалетите на звездите продължава. За премиерата на филма «Отвътре навън» актрисата Ева Лонгория демонстрира интересен избор, появявайки се в сребриста рокля с прозрачна дантела от двете страни на тялото, от която явно нямаше бельо. И на 57 години американската актриса Анди Макдауъл изглежда впечатляващо. Тя сияеше в рокля на Елиса Аб в коралов цвят, цялата обсипана в паети. Дълбокото деколте подчертаваше класата на актрисата и прекрасната й фигура. Индийският модел Сонам Капур очарова всички модни критици в приказна рокля в бледо-зелено от последната колекция на Елиса Аб, обшита с ефирни пера.
Туалетът с дълъг шлейф я следваше по стъпалата към фестивалната палата, а асистентката й през цялото време се грижеше за перфектната визия на модела. На премиерата на анимационния филм се появи и италианската актриса Клаудия Кардинале, която се усмихваше през цялото време пред фоторепортерите. Тя бе избрала рокля в тъмно-синьо и сребристо, съчетана с ефирен блестящ шал. Моделът на Victoria's Secret Лили Доналдсън изглеждаше страхотно в сребриста рокля с дълъг шлейф на Сен Лоран. За появата си на червения килим, шведската красавица Виктория Силвстед бе избрала полупрозрачна бяла рокля, съчетана с ярък грим и диамантени бижута. Запазила детското в себе си, Парис Хилтън също не пропусна възможността да се появи на премиерата на анимационния филм «Отвътре навън». Тя бе спряла своя избор на рокля, обшита с златисти паиети от колекцията на Юсеф Алжасми. До тук добре. Веднага обаче я слагаме в рубриката ни с гафове, тъй като Парис наруши забраната за селфита по време на филмовия фестивал в Кан, запечатвайки момента със своя приятел Сун Зо Янг. Време беше да се появи и целият актьорски и режисьорски състав на филма. Най-напред по червения килим преминаха продуцента на анимацията Джонс Ривера заедно с режисьорите Пит Доктор и Роналдо Дел Кармен, както и креативният директор на Pixar Джон Лейсетър. След тях се появиха част от актьорите, чието гласове озвучават героите във филма. Минди Калинг, комикът Луис Блек, актрисите Фили Смит и Ейми Фолер, която преди две години бе водеща на наградите Оскар. Те бяха последвани от Жил Люлюш, Шарлот Любон, Мари Лоубери, Мелани Лаурън и Пиер Ниней. В момента в пространството пред зала Арена Армеец се провежда най-колоритното събитие на годината – фестивалът на цветовете. Ако все още не сте избрали как да прекарате вечерта, тръгвайте натам. Забавлението е гарантирано. А сега ви предлагам да видите какво засне нашия екип по-рано днес. На този индийски фестивал Холи. Холи е един прекрасен фестивал, който е датира от много-много древни времена в Индия, който символизира новия живот, който символизира пъстроцветието, многоцветието и красотата на самия живот. Така че всички цветове символизират събуждането на природата, възкресението, както ние казваме. На този ден хората си прощават един на друг и цветът, с който поставяш на другия човек, означава, примерно, червения цвят, че го обичаш, жълтия за повече светлина в живота, топлина, оранжевия мъдрост, лилавия за духовност, по-висока духовност, синия за морето и небето и така нататък. Така че този празник е един прекрасен повод хората в Индия да се поздравяват и не само с прах, но и с цветна вода. И става още по-колоритно самото преживяване. В България този фестивал се провежда за втора година, а всъщност откъде започва всичко в Индия? Това се датира от много древни времена в Индия, но преди 10 години стартира навън, извън Индия да се празнува. В Америка, естествено, началото. И в България за втори път, благодарение на Дан, който е един прекрасен човек, нека българите да си максимално да вземем полезното от Индия, а това е да вземем пъстроцветието и многоцветието, защото животът е прекрасен, когато е цветен, а не сив и ежедневието ни е сиво.
Твърди се, че с този фестивал се прогонват духовете. Така ли е? Да, точно така, защото когато има музика, когато има звън, когато има танц и когато има цвят, когато цветовете пък са и значението, както при нас червения цвят е за здраве, против уроки и така нататък, така и в Индия. Много общи неща имаме. До мен е диджей Мартен, току-що слезе от сцената. Как е емоцията? Много е добре, има толкова много готини млади хора. Вижте какво става, това е най-добрата публика, която може да има. Готини млади хора, които се усмихват, забавляват се. Това е перфектната публика за един диджей. Усещането е супер, много е цветно, много е живо, много млади хора, много се изкефихме. И за нас беше едно страхотно изживяване да пускаме пред толкова свежа и енергична публика. Твърди се, че с този фестивал се прогонват злите духове. Ти вярваш ли в това? Ами, ако има толкова много позитивна енергия тук и толкова много усмихнати хора, защото всички са много щастливи, мисля, че се прогонват достатъчно злите духове. Да, да кажем, че вярваме в това, да. Но тук със сигурност ги е прогонил, така че може би има нещо верно. А вярвате ли, че с музиката можем да ги прогоним? Да, разбира се, музиката много помага в трудни моменти и за лошите духове. Със сигурност, аз съм съгласен. А като цяло, какво мислиш за тази инициатива и изобщо за експлозията от цветове, която се получава в даден момент? Аз мисля, че е много оригинална, доста е пагубна за техниката, която ползваме диджейте, но всички се забавляват жестоко. Аз за първи път присъствам на този фестивал и на това поливане с тези цветни пракчета, но ме забавлява жестоко, но трябва да си скъпа вече, мисля. Служава си да продължи тази инициатива, доста е... Доста оригинална. Не е нещо, което е създадено в България, но е хубаво, че го имаме и тук. И им пожелавам успехи да продължават в годините. Със сигурност е нещо разнообразно, много по-разнообразно от нещата, които по принцип се случват в София и в България. Така че сме с две ръце за такива събития. Тъй като след броени часове настъпва астрономическото лято, твоите планове за лятото какви са? Моите планове за лято свързани с работа. Дори когато отивам да си почивам работа, но аз съм щастлив от това, което работя, така че по-скоро това е сладък товар. Имам много партита, които ще правя по морето, в Варна на юг, имам две участия в чужбина, имам участие с 305, изобщо ще се забавляваме и ще се грижиме за хубавата музика. Емоция на всичкото това пъстро цветие. Заповядайте! Намасте! Новият летен сезон е подвластен на чисто нова емоция, изпълнена със свеж заряд, радостни очаквания, желания за флирт и мечти за вълнуващи морски изживявания. Разбира се, гардеробът е в унисон с ваканционното настроение. Какви са тенденциите в мъжката мода за лятната ваканция и какви са предложенията за морските плажни партита и разходки край морето, следва в рубриката ни «Мода». Морското настроение се интерпретира в мъжката мода с светли и жизнерадостни мотиви, вдъхновени от слънцето и неговите подвижни отблясъци в лазурната вода. Ваканционните колекции ни пренасят на морето и ни карат да помечтаем за морските партита, лежерните коктейли и флиртове, за свежия морски бриз, палмите и кротките вълни. Модна къща Andrius разработи специална линия в този дух – Poolside Paradise.
кои са акцентите в морската тематика за мъжкия гардероб? Морските символи и капитанската тема са акцент. В главна роля е раето, интерпретирано в различни мащаби и цветове. Какви са актуалните модели за лято? Моделите ни са в стил спортен шик. Силуетите са свободни, но елегантно прибрани, създадени за пълен комфорт. Това лято се носят сака от фино трико, ловери, тънки якета за морския бриз, също така панталони от деним, цветни бермуди и леки блузки. Актуални и интересни също така са ризите в приливащи тонове. Какви са материите и водещите цветове в морската тема? Материите ни са дишащи, приятни на допир. Лен, египетски памук, деним, също така и високотехнологични комбинации. Водещите ни цветове са красиви, благородни нюанси на червено, синьо, зелено, жълто, неви, също така бежево и бяло. Интересен и впечатляващ е ефектът на приливане от тъмно към светло. Какво ще посъветвате мъжете, на които им предстои да подготвят своя багаж за ваканцията? Бих казал да не слагат в куфара отделни дрехи, а цели сетове, защото често се случва така, че слагаме много неща, които всъщност не се подхождат. Андрус улеснява комбинирането на дрехите с концепцията Total Look, с която предлагаме пълни сетове за всякакви поводи. Катрин Вачева, Александра Милтенова, Светлана Василева, Зорница Линдарева и Марияна Маринова са част от дамите, които се обединиха в подкрепа на благотворителна инициатива. Каква е каузата, която ги сближи, вижте сега. Катрин Вачева, Александра Милтенова, Светлана Василева, Зорница Линдарева и Марияна Маринова са сред дамите, които участваха в модно ревю в помощ на 13-годишния Иво от Радомир. Те представиха свои любими туалети и дрехи на световни марки с надеждата да съберат пари за болното от рядко заболяване момче. И
дойде ми идеята, когато гледах едно друго детенце, което страдаше също от рак. За съжаление, в последствие, то не за съжаление, за много хубаво, че в последствие, когато се обадих, разбрах, че паричките за него са събрани и решихме да изберем някой друг, който също се нуждае от животоспасяваща операция и от пари, които да се наберат за него. И така гледах случая с Ивчо, едно много лъчезарно, много добро момченце, много усмихнат, много позитивен, макар че всеки един ден за него е борба. На него, за съжаление, му се налага да порасне много бързо, да ги няма така наречените детски игри, всеки ден да бъде една борба. И в последствие роди вече идеята заедно с Марианка да организираме едно благотворително ревю с наши рокли, с рокли на други марки, които съответно да се продадат в последствие и да се събере колкото се може по-голяма сума, за да може да се помогне на това дете, защото наистина самото лекарство, което трябва да му се слага всеки месец, е непосилно за неговите родители, изключително скъпо е. Съответно присъствахме на благотворителен концерт, там също се събраха средства. До голяма степен смятам, че сме помогнали и се надявам и призовавам всички хора да продължат да го правят. Това не е последното нещо, което правиме заедно. Всяка една от нас дари по нейна рокля, благотворително, която ще бъде на търг. И днес организирахме това ревю, което също е благотворително и парите, които съберем, също ще заминат при помощи за Ива. Това ли е роклята, която даряваш ти? Не, това не е роклята, която дарявам аз. Сега ще дефилираме с няколко дизайнери, но всеки един дизайнер представим по две рокли. И след това вече са като финал с нашите рокли, които ни даряваме. При последната ни среща ти спомена, че от тук на сетне ще виждаме една различна Светлана. Това част ли е от твоят нов образ? Да, това е част от новата Светлана. За сега съм участвала в други такива инициативи на Злати Димитрова, за която съм много благодарна, че винаги ме кани. И сега тази, която е на пепеляшките. Но мисля за напред да продължавам. Всъщност, какъв е проблема на Иво? Много рядка форма на рак. Да. Той образува тумори, които са насякъде и по-скоро проблема е в това, че туморите излизат на такива места, които не са подходящи за опериране. И всъщност сега лекарите са открили едно ново лекарство, което е необходимо за него, защото те стопират развитието на образованията. И наистина това е надежда за неговия живот. Иво е много симпатично момче. Аз се запознах с него в предаването, в което участвахме заедно с останалите момичета. И всъщност всяко едно дете заслужава да живее, заслужава да има детството си. Аз специално като майка на две деца приех наистина много при сърце неговия случай. Но по-лошото в нашата държава е, че наистина държавата, хайде да не казваме нехае, но не може да си позволи лечението на не само на такива случаи като неговия, на повечето случаи. И наистина се налага хора като нас да се включват в помощта. Истината е, че аз от доста време се занимавам, може би повече от 2 години се занимавам страшно много с благотворителност и видях колко е сложно и трудно да се набират средства, защото наистина случаите са много, хората стават все по-бедни и става все по-сложно. И мисля, че тази вечер ние намерихме една подходяща форма, за да съберем, надявам се, поне част от парите за следващата доза, от която има нужда Иво. Всяка една от нас е дефилирала на различни ревюта за различни модни марки. Като предложи да продадем по една наша рокля на търг, аз си казах, че това определено ще отнеме време, познавайки вече така благотворителната дейност. Затова предложих на модни марки, с които аз работя, в нещата, с които се занимавам, да се включат, като всяка една от модните марки, които ще представим тази вечер, ще дари средствата за равностойността на една своя представена рокля. По този начин ние няма да чакаме някой друг да я купи, просто самите модни марки се включват в помощта за Иво, което според мен е хубав.
специално за тази кауза разбрах от Катрин Вачева, която ми се обади по телефона. Идеята дойде от нея. Разбира се, включих се веднага. Винаги съм се отзовавала на такива каузи, не само на такива, без значение какво е. Смятам, че и с колко. Смятам, че човек, когато има възможност, трябва да помага. Дори понякога само с отношение. Хора сме, не се знае какво ще се случи на всеки един от нас, така че когато имаме възможност, призовавам и другите да помагат. Доколкото знам, всяка една от вас ще дари по една своя рокля. Дарявам рокля, която ми е скъпа по-скоро с хубави спомени, с хубави емоции, с идеята, че човек, когато дава нещо от себе си, когато друг го ползва, трябва да бъде с една добра енергия. Давам една добра енергия от себе си. И на този, който я купи и дари паричките, за да помогнем, се надявам да му се случат същите хубави неща, които всъщност на мен ми се случваха в този период от моя живот. Моята дъщеричка, която е на 10 годинки, също дарява рокличка, с която участвала в детски конкурс и е спечелила конкурса. Винаги бих се включила. Хубаво е да, специално казвам за майките, за родителите, да приучаваме децата си от по-рано, да имат такова мислене, защото това не е еднократно. Просто трябва да израстват с идеята, че ние сме социално общество, един на друг трябва да си помагаме, за да бъдем по-спокойни и да водим по-добър и по-качествен живот. Всички участнички в благотворителната инициатива използваха момента, за да поднесат поздрави на своята приятелка и продуцент Меги Савова, която ги подкрепя във всяко начинание. Поводът бе нейния рожден ден, който на финала на вечерта всички отпразнуваха задружно. Едномесечният фестивал Зона култура, в който участие взеха разнородни млади артисти и творчески организации, вече приключи. Как общите им усилия успяха да съживят индустриалните пространства на Софийската Сточна гара, ви предлагам да видим сега. Днес е финала на Зона култура. Можем ли да се върнем няколко дни назад и да направим една ретроспекция? Какво се случи до тук? Зона култура феста за 2015 е. Той стартира на 6 юни под наслов Pop-up Zone. Като нашата идея беше авторите, които ще реализират проекти в рамките на фестивала, да ги създадат специално в места и самите проекти да са изградени специално в тези конкретни помещения. Като продължение в нашата амбиция да представим промишлените пространства, как могат да бъдат развити по един съвсем различен начин, един доста по-артистичен и творчески начин. И като примери от цял свят, има такива квартали навсякъде по света, където автори, артисти, музиканти, актьори могат да реализират своите работи и проекти. Това е като продължение в тази посока, която сме поели за изграждането на такъв квартал. А тук в първата зала, в която се намираме, забелязвам прекрасни фотоси. Кой е автора и няколко думи за него? Фотографиите на Александър Станишев, който е синематограф и работи по изключително големи и мащабни проекти и в киноцентъра, и в партньорство с други
продуцентски агенции. Това всъщност е неговата първа изложба. Ние сме много щастливи, че той прие нашата покана. Може да забележите дори, че подхода му доста кинаджийски към излагането на самите фотографии и дава една нова представа за това фотографиите, как биха могли да се представят, да се изложат и да се покажат пред публика. Той си избра това помещение и съвсем целенасочено го сменихме и самата визия, самите цветове на стените и съвсем абсолютно подготвено специално за неговата изложба. Продължаваме нашата разходка из зона култура. Следващото помещение, в което се намираме, кой е автор на творбите тук? Намираме се в пространството, което Златин Орлов преобрази. Неговата изложба се казва Sculpture Shadows. Той е скулптор, работи с метал и паралелно с това прави живописни картини, като изгражда живописта, рисувайки своите метални скулптури. И поради тази причина самата изложба се нарича скулптурни сенки. Неговия подход в самото пространство е свързан с един много характерен за него подпис и то е раирането. И неговата намеса реално в това пространство е, че той направи като платно за показване на неговите живописни творби, както и скулптурите, и самата му намеса да причупи по този начин с раетата самата зала, самата стая. Следващото помещение е наистина интересно, смея да кажа провокативно. Кой е авторът тук и какво виждаме? Авторът на тази изложба се казва Вито Валентинов. Той е един от ярките също съвременни автори в България. Изложбата му се казва Bitwixt. Самата инсталация е провокация на неговите чувства, емоции, които самото пространство са създали у него. Като това, което ние говорихме и той обясни в процеса на работа е, че се заиграва с самите плочки, с самата рамка, която те създават, самите снимки, които е намерил. На мен ми въздействат като усмихнати хора. Хубавото е, че всички автори беше изключително интересно да се работи с тях в процес на подготовка на всяка една изложба. Страхотни професионалисти, наистина поздравления, млади, професионално ориентирани, изключително сериозни. Аз съм много впечатлена и беше наистина голямо удоволствие да работя с тях и да помагам в процеса в тяхната подготовка. И да, много успех им желая и наистина това трябва да се види в възможно повече страни. Нека да ги подпомогнем младите автори, съвременни автори. Продавай минало, купувай бъдеще, играй винаги, материален свят. Това е посланието на следващата инсталация тук. Какво точно гласи и кой е автор? Авторът се казва Калина Тързиева. Посланията, които дава, са съвсем ясни, как хората сме се фокусирали изцяло към материалното. Материалното в миналото, материалното в бъдещето, ние гоним, целим се към него, търсим го. Не се замисляме, че освен материалното има и нещо друго. И обикновено материалното е съвсем клиширано и затова и се вижда тези съвсем клиширани предмети в самата инсталация. Тук можете да видите и инсталацията на Мина Минов, Ред на мисли, която е механизирано колело, което се поставя върху главата и с рязко завъртане се чуват звуци. Идеята на автора е да провокира
процеса, в който реално хората мислят, как идват мислите, и да се замислят върху тези теми, ползвайки инсталацията. Инсталацията на Викенти Комицки, който дойде и той от Германия, за да реализира проект тук. Казва се Капсула на времето, като той запечатва най-важни неща, като например от нашето съвреме, естествено, компакт диск, Star Wars, кружка. И използва една бетонобъркачка, за да покаже тези важни за нашето време предмети. Интересен е съда и начина, по който е експонирана самата бетонобъркачка. Good Guy Boris. Той пристигна преди няколко дни от Франция. Аз съм впечатлена наистина от неговата работа и един нов тип на работа на графити артист. Принципно работи с социални послания и на това заложихме тази година с изрисуването и на трамвай от мрежата на Столична община и една спирка, която е съвсем близо тук. Хубавото, което бих могла да кажа за него е, че освен, че и той е изключителен професионалист, не е тайна, че той има проблеми с властите, тъй като той е известен журналист в графити средите, но определено израства като един артист и е изключително популярен в Европа и изобщо в света. Това ни беше и целта да поканим артисти, които са популярни, те са българи, те са млади, правят и реализират проекти и ние искахме с помощта на Столична община чрез програма Култура да подпомогнем проекти, които те да реализират. И да, щастлива съм, че фестивал мина, че показахме интересни хора, интересни автори и се надявам и до година да има още по-интересни такива. Днес, 20 юни, е Световният ден на беженеца, който се отбелязва за първи път през 2001 година и от тогава се празнува в стотици страни по света. Това е ден на солидарност и съпричастност към 60 милиона души, които са принудени да напуснат домовете си, за да се спасят от преследване, насилие и войни и да получат шанса да живеят в мир. По този повод агенцията на ООН за бежанците ви кани на фотоизложбата «Граници на надеждата». 25 фотографии, 25 истории от Добрин Кашавелов. Хората, които търсят закрила, преминават през много граници. Тяхната надежда продължава да съществува. На мен това ми беше по-интересно. Въпреки различията и ситуациите, които те са принудени да преминат, техният дух и тяхната надежда всъщност. Това е за мен интересен случай, който бих искал да задълбоча. 25 фото се разказват 25 истории. Ако трябва вие да ги обедините в една обща история, как бихте я представили пред нашите зрители? Не съм мислил по този въпрос, но аз обединявам всички истории с това, че всички тия хора са хора като нас преди всичко и те търсят закрила и спокоен живот, така че бих могъл това да обединя като общо.
Името ми е Борис Чеширков и съм говорител на агенцията на ООН за бежанците в България. Ние всъщност работиме с Добрин вече 2 години и всичките снимки, които са част от граници на надеждата, той е заснел за нашата агенция, за Върховния комисариат на ООН за бежанците. Заедно сме излизали в центровете да правим истории, правили сме според мен много силни. В този случай тези 25 визии, те показват деца, показват семейства, майки, бащи, които ги обединява, ако мога аз да допълня, това, че те са избягали от война. Те са избягали от гонения, от потъпкване на човешките им права. Пристигнали са в България, както малка част от бежанците по света правят, и те искат от тук нататък да започнат един нов, спокоен живот. Това го правиме по повод Световния ден на беженеца, който е на 20 юни, всяка година се отбелязва, а тази година го правиме на фона на една много мрачна статистика. Никога в нашата история не е имало толкова разселени хора. 60 милиона в този момент имат нужда от убежище, имат нужда от закрила по целия свят. Това надхвърля всичко, което сме виждали до момента, откакто съществуваме като вид въобще. Дори и Втората световна война и Първата световна война не могат да се сравнят с тази човешка трагедия, така че е много важно да покажем човешкия образ и Добрин, че своя актив успява много елегантно и въздействащо да го направи. За мен всички истории са въздействащи, но може би тази история зад вас с двете деца, които се хванали за ръка, за мен е така най-говореща. Тези деца, бях около тях за може би половин час и ги наблюдавах. Те се люлееха така самотно на една люлка в центъра Пъстрогор, близо до Свиленград. И някакси преждевременно изглеждаха не като техните връстници, а някакси устаряли, като погледът им беше доста застинал. И аз исках да ги снимам, отивах до тях и те хванаха се за ръце тогава. И всъщност този жест за мен означава много, много повече, може би, отколкото съм показал. Това само в този жест те намираха обединение, закрила и подкрепа. И това за мен означаваше много. Защо решихте да пресъздадете образите на бежанците в черно и бяло? Ами защото черно и бялото концентрира много повече вниманието към важните обекти в кадъра. И за мен това е любим начин на изразяване. А всъщност колко време ви отне реализирането на изложбата? Това един ден, в който сте се срещнали с тях ли или може би поредица от ваши срещи? Снимките са правени в продължение на 2 години и това е най-доброто събрано през тези 2 години. Коя е за вас историята и моментът, който ще запомните завинаги в съзнанието си, докато създавахте този проект? Ами, освен тази история, за която разказах, до нас това е жената, която, за съжаление, загуби 4-годишното си момиче в Харманли. Един ден след това имахме възможност да си поговорим с нея и тя имаше доста голямо доверие към нас и всъщност направих тази снимка. За мен това е доста личен момент също. За финал бих искала да ви попитам, къде намирате вие в подкрепата към тези хора надеждата? Надеждата е във всеки един жест, всеки един момент, всяка една мисъл и дори само смисълта си може да им помогнем. Най-важното е да не ги разграничаваме от нас, защото те са точно като нас. Надеждата за мен е от моите срещи с хората, които са в тази изложба и по принцип е надеждата да се върнат у дома. И във времето, когато са далече от дома, те да получат разбиране и да бъдат приети. Такива бяха най-интересните събития от света на културата и изкуството от изминалата седмица. Бъдете с нас следващата събота, точно в 20 часа, а сега останете с програмата на Канал 3. До скоро!
Почвам ли? Им чувствам, че като почнем, няма нищо и без това вече ми правят гафове на финала. Ево, монтажиста ще го... Нещо се шумоли там.